хитровско изпълнение прославя не само хитното българско село Чирши, но и българите в цяла Украина. Да посрещнем Лия Сьонкова, Златен Глас на Царя, лауреат на различни международни конкурси. Вашите аплодисменти за Лия Сьонкова. Земя орали и овце отглеждали и песни пели.
От тук е крикнал Аспарух. От тук България го няма, е в сила нещо като дух. Дух, който другаде го няма. От тук е в сила този блян. От тук е в сила тази пролет. А съвтела вече там и там се вдигнала в пролет. От тук е крикнал Аспарух. Пък стъпките му тъщ измива. Но жив е неговия дух. Той в нашите души попива. По пътищата на Бесарабия и България всеки ден вървят хора, чието сърца и души звучат вечните думи на поетесата Таня Танасова Тодорова. Думите, които подхващат малките българчета и ги рецитират с голяма обич. Език мой роден, български и вечен, отново днес при тебе аз съм срещан и както някога през тази вечен ще ме пострещнеш ти пред нашата къща. И пак ще звеем с дядвата дума. Стелитнаш горе с песента на мама и сетне като умален сред друма. Главата ще склониш на моето рамо. Еси мой добър смел, смел и вечен! Таня Танасова Тодорова е родена в Република Молдова, семейство на бесарабски българи. Завършва журналистика в Кишиневския държавен университет и след това работи за различни български печатни издания в Кишинев и Болград. Вече 20 години Татяна живее със семейството си в България и казва, че все още възприема България като празник и този празник звучи в нейната душа всеки ден. А за нас, нейните читатели, празник е да се наслаждаваме на нейните поетични редове, в които като от извор извира любовта към живота, към родината, към всичко, което докосва нашия поглед. Таня Танасова като жена поетеса, като човек, който цялото е творчество, има елемент на безпокойство, на някаква неуверенност. Защо? Защото ние всички преживяваме това време. Ние сме, имаме родина, имаме прародина и сме селски хора и спомени, традиции, обичаи, така. Всичко вълнува нас и вълнува особено и Таня Танасова. Поезията е много лирична. На 19 май 2015 година в София бе представена петата стихосбирка на поетесата Таня Танасова Тодорова, чието предислов започва с думите «В името на моите и на всички български деца, в името на бъдещето на нашето мило отечество България е моето посвещение, моите изстрадани чувства, моето послание, наречено «За България с любов». За България с любов, защото я имам тази любов към България, защото България има нужда от нашата любов. Защото тук се сблъсках с нелюбов към България, ако мога така да се изразя. Защото местните, че българи малко се очудват. Те не могат да повярват, че ние обичаме България безусловно, безкорисно, просто защото тя е България, а ние сме българи. На нейното детство България е била една голяма мечта. Имаше и ние стълбове с и електрически жици, големи такива, които минаваха край нашето село, то и сега се минават. И баща ми казваше, че те идват от Русия и отиват до България. Че ето там, нататък е България, на юго-запад. И аз така, когато излизах на цел, понякога се вглеждах, надигах се на пръсти, може би се вижда България, там някъде където отивам. Това знаех за България. А днес България е нейната същност. Тук тя израства като поетеса и става още по-обичена от нас. И интересна за изследователите. Тук тя получава своите големи награди, тук ражда и възпитава своите четирима сина, тук става щастлива и усеща своето важно предназначение. Стихотворенията й се обединяват в два тематични кръга – женската съдба и болката на Бесарабеца, афористично въплатена в стиха «Отечество да имаш също е лотария». Тези творби на Татяна Танасова Тодорова заслужават своето място и в златния фонд на българската бесарабска поезия,
и в учебниците на мизеравските българчета. Делото на всеки поет е да буди, да топли, не, даже повече, да разпалва в душите ни застудени чувства. Чувствата на кръвта, на корена, чувствата, които всеки, който се нарича българин, просто няма право да забравя и да потиска в себе си. И Таня Танасова Тодорова добре се справя с тази мисия. Само чуйте тези думи. Ела, родино, да се видим. Цветя, гори, гори, море. От малко Търново до Видин пригръщам твоето небе. То планините рано стават. Живей, здравей, Ювиги хан. А вечер слънцето пристава все на Врачанския Балкан. Поднасят ми вода студена, чешми и извори безброй. Родино, падам на колени, ти горда и свободна стой. Танята на Сума Родорова придава истина благодарност за високата оценка, оказаната чест и високото доверие. И съжалява, че по служебни причини не може днес да бъде заедно с нас. Но наградата ще й бъде предадена по-късно. Уважаеми дами и господа, ние продължаваме нашата церемония и с гордост можем да отбележим. Българите имат високи постижения и в тази сфера. Следващият лауреат в номинация Поезия и кино е нашата народния, който е родоначалник на кинофестивала на съвременното българско кино в Украина. Кинорежисьор и продуцент. Внимание на екрана! И се чувствам като мост между България и Украина. Споделя преди няколко години в едно от своите интервюта българският режисер и продуцент Васил Барков. И това е истина. И с всяка следваща година този мост става все по-траен и необходим. Той свързва най-красивата улица в неговото родно село Суворово и бащината му къща, в която денонощно очаква гости неговата добра, внимателна и чувствена майка Мария Василевна. В тази къща той получава първите уроци на живота. Той беше на каникул, срещу време той искаше да работи. Да работи. Зимни каникули, той е слава на фирмата работа. Той не съчетаваше с нищо. Сколко да работиш? Лято време също те водиш и там подрабатваш и чисто лято ви те. Той е бегал в Радвишето, стана бих баща. Всичко съм се отиде в България, той тук се спечели рубли, че ще ви отиде в България. Тук той проявява своята неординарност и особеност. Посочило, как му имаше тега до импровизация, 6-7 клас, тогава се тива като локарни на самия подравие. И зие са такова, си украси косите. И именно тук той не престава да мечтае за далечни хоризонти, където потъваше другата част на моста, по това време още толкова иллюзорен. Почему вы решили стать режиссерами? Вот так любить кино, как вы любите его сейчас? Это трудно объяснимо. Это, наверное, все из детства, это все из снов, из книг, из мечтаний, из, может быть, из первой любви. Далечните хоризонты от неговите сънища се превръщат в реалии, когато той през 1992 година заминава за България и след 6 години завършва Националната киноакадемия в град София. От сега нататък моста между неговата родина Украина и прародината България, който той визуализира в своето съзнание, започва да придобива реални очертания. И той отново го връща в неговата родна къща, където той снима своя първи филм «Бесарабия. Моя любов», който получава много награди, в това число и международни. Моята родна Бесарабия.
Не съм се прибирал тук от години. Сега, когато пътувам към дома, разбирам колко ми е лицало моето семейство. Сарабия, това е една земя, на която винаги се стремили хора и отивали там, които се стремили към свобода. С нетърпение очаквам да видя майка ми, твърде рано останала вдовица. Брат ми, когато не съм виждал, откакто замина на война в Афганистан. Дядо ми Тодор и неговия брат, дядо Петър, които от 30 години са скарани и не си говорят. Нашето село се називало първия път Шики Елики Тай. Да. И се начинало селото. 10 години, може да има. От Шики Елики Тай, страна на румънти жители Карло Анатолия. Седми пък страна жители Михай. До руските Суворо като една. Съвър на румъните, руски се дигна, до румънти. Жители Михай. Съдигна румърите, но пак руски, пак свободно. И не днешно ден, са нашите 200 години, не днешно ден е нашето си го съхранено. И на това аз нямам да изгледам. И моето дете също е живъде, ще го възпитвам преди, да бъдем бъде, да се срещнем, да започитам и тези българи, и бисарабски бъде. С нашата историческа родина в България. Те е историческа родина. Ние сме всички от там. Просто времето и съдбата напресна. Дето да не живееш в Америка, Бразилия, тук или на Украината, в Бесарабията, да бъдем българи. На същото време. На здраве. Днес Васил Ваков е автор на около 10 филма, а като режисер, сценарист и продуцент работи върху 20 филмови творения, нито едно от които не остава без награди и висока оценка на зрителите. Част от тези филми са за съдбите и делата на българите от Украина – Мишо Хаджийски и Кръстю Раковски. Меня вълнует тема человека в трудные минуты своей жизни. Меня вълнует философское послание каждого из произведения. Мне неинтересно вот слезы, мелодрама, вот такое легкое кино. Мозъкът, който той гради с труд, упоритост и голяма настойчивост, започва да открива нови хоризонти в светогледа на много други хора. Когато през 2011 година той съвместно с Асоциацията на българите в Украина организира първият фестивал на съвременното българско кино в Одеса. А тази година, ярко и тържествено, с подкрепата вече и на Одеската киностудия, беше организиран вече четвъртият кинофестивал. Васко Барков е известен и като режисьор, и като продуцент. И неговите филми са финансирани и подкрепени както от Българската национална телевизия, така и от Националния филмов център на Република България. Като човек аз го познавам, и не само аз, като изключително толерантен и услужлив, както към приятелите си, така и към своите колеги. През 2014 година Васил Барков организира София седмица на украинското кино в България, което никой до сега не се осмелявал да направи. Така радвайки своите близки хора, които още повече се обединяват около творчеството на техния известен роднина и се гордеят с неговите победи. Вярно го разпитвам и това ми е драго за моя брат, че той преоснавам от Киев. Но на такова положение се дигам. А също е подарявайки много емоционални мигове на хиляди зрители, които търсят в неговите филми утешение и дори смисъла на живота. Продължава да работи, да разбулва тайните на историята и да гради нови стъпала на моста между българите от различни страни, който е мисията на неговият живот. Съм свидетел на неговите непрестанни и героични усилия да подпомага, да издига на пиедестал българщината в Украина. Той направи по тази тема много незабравими документални и игрални филми.
Той е един невероятен колега, приятел и много се радвам, че той пое по този труден, но важен път за всички нас. В момента Васил Барков е член и председател на Международния кинофестивал на журита и член на Комисия по култура към Софийската столична община. А днес той е в Одеса не само на гости, той е в апогея на своя творчески полет. Съвместно с Одеската киностудия работи върху новият филм «Гешер», за който скоро ще научи целият свят и който ще му донесе голямо признание и награди. Тези награди, които той заслужава, а ние, вървейки по изградения от него вълнуващо красив мост между Украина и България, искрено ще се радваме на тях. Наша прошлова сценарийка связана с този такива разговори с участвам в областите от Ирона Виси, Мартина Васила. На този участвам в Ирона Виси, Чехията Варовко, Виси Бразилия, а така че мога да бъдем, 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 да бъдем. Благодаря на всички мои сънародници, благодаря на всички нас.